Утро в нашия град продължава с следващата тема днес. Според статистически данни, България, както казахме в началото на предаването, е на първо място по изоставени деца в Европейския съюз. За съжаление, поредната негативна класация, която оглавяваме. Но факта, нежеланите от родителите си деца са били над 2000, като почти половината от тях са били оставени още след раждането им. Най-честата причина семействата да не искат децата са ранна бременност на майката или ограничените финансови възможности. Днес светът отбелязва денят, Международния ден на децата. На тази дата, по време на 44-та сесия на Общото събрание на Организацията на Обединените нации, е приета Конвенцията по правата на детето. Знаем ли днес какво е записано в въпросният документ и доколко се спазват правата на мълчуганите у нас и конкретно във Варна? Това ще разберем в следващите минути от госпожа Ана Конукова, която е началник отдел закрила на детето към дирекция социално подпомагане във Варна. Добро утро, госпожо Конукова. Добро утро. Нека първо да кажем какво представлява тази конвенция за защита правата на детето и доколко са запознати българите всъщност с правата на детето. Ами, може би аз точно нямам представа доколко са запознати българите, но всъщност точно въз основа на това, че е подписана конвенцията, това, че децата са бъдещето на една нация, в България беше приет един специален закон, закона за закрила на детето, 2001 година. Той беше приет 2000-та година, 2001 влезе в сила и бяха създадени тези структури, отдели за закрила на детето към дирекциите социално подпомагане. Именно това е гаранцията за спазване правата на децата в България и изпълнение на задълженията на страната да осигурява тези права, приемането на този закон. Чрез приемането на закона и реализирането му, разбира се, има и подзаконови актове, се гарантира именно това, благосостоянието на децата в България да се развива в добра насока. Кои са основните права на децата, които са залегнали в тази конвенция? Основните права на децата, едно от основното право, това е правото на семейство, към което са насочени доста от мерките за закрила според закона, които ни прилагаме, когато има дете в висок риск или по-скоро липса на семейство. Също така има всички основни базови, това са потребности на децата, това са храна, подслон, топлина, образователни, здравни грижи, това са основни права също на децата, които трябва да бъдат спазени, правото на образование, разбира се, пропуснах, както и да създадат условия за правилното емоционално и психическо развитие на детето в семейството. В тази насока също има сигнали, които се получават, които могат да бъдат подкрепени семейства, така че се запази целостта на семейството или пак стигаме до правото на детето да има, да расте и да има собствено семейство. Всъщност, това право ли е най-често нарушавано у нас, правото на семейство? Ако можем така да направим една. Ами, да, не сме правили статистика кои права точно се нарушават, но това е едно от често нарушаваните, най-често, може би, наистина, права на децата. Къде най-често децата биват с накърнени права? В семейството или в училище, да речем? Ето един много сериозен проблем с насилието в училище. Повече от сигналите, които ни получаваме, това са за нарушени права в семействата. Тъй като ако са нарушени правата на децата в други места, където каквото е училището, най-често децата са там, родителите като отговорните възрастни, които са задължени по закон да се грижат за своите деца, те пледират и те всъщност търсят някаква компенсация за нарушените права на своите деца или пък да се избегнат такива ситуации. Да. Как се отнасят варненци към децата си? Ако можем да обобщим всъщност и вие съответно да ни кажете колко сигнала за мълчугани в риск постъпват, средномесечно да кажем, в отдела за закрила на детето? Да, средномесечно постъпват някъде около 70-80 сигнала. Тук за 9 месечието ми са последните данни.
За цялото първите 9 месеца са 865 сигнала, като 44 от тях касаят насилие над деца. Често получаваме сигнали, дори бих казала, че някои сигнали при проверката им се установява, че не отговарят на действителността, но по-добре да получаваме сигнали и да се проверяват, отколкото да останат деца, например, затворени вкъщи сами. Получаваме от сигнали от съседи за упражнено насилие над децата, викове, които се чуват. Нали, не винаги се оказва, че действително има някакъв проблем. Може това да се дължат на други ситуации или пък родителите адекватно да са предприели мерки. Но се проверяват всички сигнали, които се получават. За изоставени деца най-често получаваме от родилното отделение. Това са сигнали, когато вече майките са мислили доста, в смисъл през цялото време на своята бременност и са взели някакво решение, че не са в състояние да гледат децата. Вие споменахте, че това се дължат предимно на бедност на хората, ниската възраст не е толкова, рядко имаме така, момичета в ниска възраст, но има и такива случаи. По-скоро на нарушени взаимоотношения между хората, в смисъл бащата на детето вече са разделили, няма подкрепа, родителите на майката също не подкрепят раждането или отглеждането на новото бебе. В такива ситуации има възможност майките да бъдат настанени в звеното майка и бебе. Там могат безплатно до 6 месеца да намерят храна, подслон, както и консултирани от специалисти. Там има социален работник, психолог, медицинска сестра. Денонощно има при тях човек, който ги подкрепя. Им помага да изградят отношения, да изградят някакви отношения с детето, да вземат най-правилното решение. Помага им да станат родители, в смисъл да ги научат на някои родителски умения, практически. Разбира се, трудно е да се отглежда дете после, ако няма подкрепа от разширеното семейство с сумата, която се получава като майчинство и се заплаща квартира, храна за себе си, за детето. Затова в повечето случаи се стремим да възстановим тези връзки на майката, дали с бащата на детето или с своето семейство, които могат да я подкрепят. Казахте преди малко и споменахме всъщност, че една от причините да се изоставят деца е ранната възраст на майките. Има ли такава тенденция тези изоставяния да са предимно от майки от ромски произход, така да кажем, защото знаем за много чести такива случаи? Специално при ниската възраст. Да. Смисъл там наистина повечето непълнолетни майки, които раждат, са от ромски произход, но те почти не изоставят децата си. Отвори да погледна за 9 месеца до какви са цифрите. Общо постъпили сигнали 148, като 86 касаят непълнолетни майки. Част от непълнолетните майки, разбира се, не са от Варна. Знаете, че родилните отделения няма навсякъде. 47 са от други населени места и 39 са от територията на община Варна. От тези 39 сигнала, 29 са за момичета между 16 и 18 години, по-голямата част, и 10 за момичета от 14 до 16. Предприети са 9 мерки за закрила и то подкрепа в семейна среда. За всички, които са под 16 години, задължително предприемаме мярка за закрила в семейна среда. В смисъл, те се насочват към социални услуги, там ходят специалисти, подкрепят ги в изграждане на родителски умения, семейно планиране, разпределение на финанси, бюджет, да. Всичко, което е необходимо за едно младо семейство. Но нямаме от тези майки изоставени деца, в смисъл настанени извън семейството, ако те не са в състояние и са в изключително ниска възраст, какъвто случай имахме скоро, една момиче на 13 години, нейните родители
късно са разбрали за бременността, не са пожелали да бъде направен аборт, тъй като това води до по-нататъчни последици, да, проблеми за момичето. Така или иначе, те бяха подкрепили обаче и ние настанихме бебето при родителите на момичето, тъй като тя е изключително малка, не е в състояние да се грижи тя все още дете, добре, се да, да, за себе си. Имали сме и други такива случаи, нали, когато семействата не могат, децата са, раждат деца, много са малки, нали, бебетата се настаняват. Въпреки това, тя не желаят да извеждаме децата извън семействата, а така и по закон, ако майката не може да гледа бебето, търси се първо разширеното семейство, това са нейните родители или други близки, и се настаняват в близките, буквално родителите на момичето. По темата за насилието, доколко хората и самите деца познават и ползват националния телефон за подаване на сигнали, за упражнение на насилие? Мисля, че се познава навсякъде. Колегите, които ходят в училищата, и аз лично съм видяла там, особено навсякъде са сложени плакатите с номера на телефона. Така че имат възможност и информация, а сега, знаете, младите хора ползват всички телефони, таблети, интернет, така че имат достъп, имат информация. Ние често получаваме сигнали от този телефон, когато се обаждали и касае такъв риск, който би трябвало да се провери на место, защото някой път се обаждат само за да се консултират, да споделят, да научат нещо. Така че телефонът наистина се използва. Казахте преди малко броя на сигналите, 70-80 месечно. Тези цифри как се движат през годините? Тоест, каква е тенденцията? Увеличават ли се броя на сигналите? Намаляват ли? Общо взето, да, горе-долу сигналите така са относително постоянни. Може би през последните години, може би последните три поне години е малко по-висок броя. Мисля, че това се отдава така на чувствителността на хората към проблемите на децата и грижите за децата, защото получаваме сигнали дори от граждани, които не познават хората и казват, имаше един сигнал, той беше препратен директно до национална телефонна линия, нали, бащата изключително грубо държание и нашемарил детето на публично място. Нали, хората стават чувствителни към такива неща и търсят начин да информират, да се обаждат. Скоро имахме сигнал пак от родители, когато приемат детето в детската градина. В смисъл, когато говорят сутринта, нали, се е получило там един конфликт и отново детето е потърпевшо от родителя, който го е водил пред другите лица на шамарено. Освен това, нали, не само физическо насилие е важно, просто към децата не трябва да има поведение, което уронва достоинството им. Независимо, че те са деца, нали. Ние това го, ако се случи на възрастен, той се чувства сигурно не е добре. Особено когато е на публично място, а когато пък това се случи с детето пред неговите приятели в училище, в детска градина, на публично място. Но ето казахте възрастен, но той е възрастния вече сформиран характер, докато децата те първа се изгражда характера и едни такива неща оставят много сериозни травми. Често пъти децата повтарят моделите в своето семейство. Едни бъдещи насилници, да речем, така се възпитават, което наистина е много тревожно. Увеличава ли се броя на кандидат осиновителите и колко така деца са осиновени? Предполагам, доколкото разбрах, имате данни за 9 месечието. Ами да, всъщност кандидат осиновителите също е една такава относително постоянна цифра. От някъде от 45 до 60 семейства сме имали кандидати годишно. Тази година за 9 месечието има осиновени 33 деца във Варна. Това са децата, спрямо които ние сме предприемали мерки за крила.
които родителите са подписали декларации или пък не са потърсени до 6 месеца и служебно са вписани в регистъра, им са намерени осиновители. Тъй като осиновителите имат право да бъдат вписани в регистрите не само в града, в който те живеят, всички областни градове имат такива регистри, те могат да бъдат вписани в регистрите на областните градове на цялата страна. От тези 33 деца аз не мога да кажа точно колко са осиновени във Варна, тъй като се разглеждат кандидатите по хронологичен ред на записването им и по според очакванията им за детето. И доста пъти осиновяват семейства от други градове. Преди 2 дена имахме едно семейство от София. От София имаме доста семейства, между другото, които така, за щастие, в нашия съд бързо насрочват делата, влизат в сила решенията веднага и те веднага още същия ден си взеха детето. Сега има възможност, тръгнаха с самолета, така че ги изпращаме. Значи от тези 33 деца, сега ще ви кажа колко бяха осиновени от България, в България и в чужбина, защото да, доста, в чужбина е интересно да чуем, доста голяма да, част са настанени в... И от кои държави съответно? Да. Сега 15 са осиновени в чужбина и 14 в България, те почти наполовина. Да. Са осиновени, като 8 са в Италия, най-много в Италия осиновяваме, да. 6 в Съединените американски щати, едно дете има във Франция осиновено. Италия може би е страна, която е близка така до България по менталитет. И италианците и като темперамент може би така често осиновяват от България. Разбира се, децата, които се осиновяват от чужденците, вече в България им е търсено семейство, не е намерено и затова те са в по-висока възраст. Често пъти са деца с увреждане, като децата с увреждане се осиновяват най-често от семейства от Съединените американски щати. Там, нали, повечето хора, които осиновяват, идват при нас, нали, аз не знам изобщо осиновяванията, но тези, които идват при нас, те вече имат семейства, имат деца, искам да кажа. Просто искат да дадат семейство на още едно дете, което не е намерило досега семейство и това са точно такива деца с увреждания и някой път и с тежки увреждания. Само с две думи следите ли какво се случва с тези деца, след като бъдат осиновени? Значи, след като бъдат осиновени, тези, които са на територията на град Варна, ние в момента проследяваме 94 деца. 2 години се проследяват, посещава се семейството, да. Готвят се доклади. Тези, които се осиновяват в чужбина, също се проследяват от агенции по осиновяване, лицензирани в страната, в съответната страна. И докладите се изпращат в Министерството на правосъдието, тъй като там е регистъра за децата, там е регистъра за семействата и, нали, там имат обратната връзка. Разбира се, ние получаваме от време на време, някои извънредно ни изпращат снимки, писма. Да. Благодаря ви изключително много за това гостуване, госпожо Конукова. Желая ви успешна и лека работа. Благодаря и аз.